кой е най-бързият начин да направиш поправка на шпаковка по време на бладисване? Много често, докато бладисаш, може да попаднеш на дръскотина като тази, която не можеш да видиш, ако нямаш контролна лампа, докато шпаковаш. Докато стената е на бяла шпаковка, тази дръскотина е много трудно забележима, но когато нанесеш първата ръка боя, тя ще изпъкне и със сигурност ще я видиш. Ето какво да направиш, за да не ти се налага да бъркаш шпаковка, да шпаковаш, да чакаш да изсъхне, да шкуриш и да грундираш поправката. Първо, взимаш си акрилен уплътнител Sudal Turbo, който е с много кратко време за изсъхване, само 10 минути. След това нанасяш турбоакрилния уплътнител върху дупката, която имаш. С помощта на една шпакла заглаждаш. След това оставаш само 10 минути, колкото пише на опаковката, и можеш да продължиш да бладисаш, без да се занимаваш с всички допълнителни ненужни неща, като шпакловане, шкуране, обезпрашаване, грундиране. Само единствено благодарение на акрилния уплътнител Sudal Turbo ти ще спестиш страшно много време и ще можеш да приключиш обекта в срок. Следвайте ни за още полезни и интересни видеа, а вашия супер бързо втвърдяващ акрилен уплътнител Sudal Turbo можете да поръчате и да намерите навсякъде в търговската мрежа.